запис. И на днешната трета поред лекция по методи за творчество ще цитирам Волтер. Не съм съгласен с това, което казваш, но докато съм жив, ще защитавам правото ти да казваш. Да го казваш. На каква мисъл трябва да ни води всеки един път, когато коментираме тези неща? Спомнете си, в миналата лекция коментирахме третата гледна точка при воденето на спор, т.е. ако се води някакъв спор, бил той приятелски или научен, първо да спазваме правото на всеки един да изказва своето мнение, независимо дали ние считаме, че той е прав или не е прав. И другото важно нещо е, ако държим да постигнем успех в разговора, в спора, важното е да намерим третата алтернатива или третата гледна точка. Това е средната гледна точка между нас и човека, с когото общуваме. По този начин ще можем да предложим едновременно и на себе си, и на него успешно приключване на разговора. Днес ще говорим в началото на лекцията за егономиката. Егономиката е специфична наука за изследване на човешкото его. И тя изследва и анализира онова, което интригува и интересува личността. Мотивира да мисли, да разсъждава, да преживява и да реагира емоционално. Изграждайки обща картина за нагласите и поведението на човека, икономиката се фокусира върху 4 основни подтика. Споменахме ги в предходната лекция, но да ги повторим. Всеки един човек иска, желая да притежава материални и нематериални активи. Всеки един човек желая да комуникира, да споделя, да разговаря. Всеки един човек иска да знае, да разбира. Няма да срещнете човек, независимо най-необразования, най-глупавия според нас, който да не иска да знае или да не твърди, че знае нещо. И всеки един човек иска да защитава предходните 3 неща. Иска да защитава това, което притежава, иска да комуникира и да запази правото си да разговаря с хората, да има приятели, да има партньори. И всеки ще защитава нещата, които иска да научи или които знае. Така че, уповайки се на тези 4 основни потика, които приемаме, че съществуват хората, и те са доказателство, че съществуват и в нас, и в хората около нас, ние ще изградим своята философия на базата на тези 4 основни потика в отношенията си към другите хора, които няма да знаят, че те съществуват. Тоест, ние ще знаем, че съществуват, ще знаем как да въздействаме върху другите хора и как да използваме именно тези потици, които всеки един от нас притежава. Относно първия потик, да притежава, всеки един човек иска да притежава информация за функция или за предназначението на дадена система. Структурата, организацията, йерархията, връзки, взаимодействия, проблеми, закономерности и закони. Фактология, данни, сведения, аргументи, минало, настояще, бъдеще. Второ, всичко, което подхранва, стимулира, развива и усилва силните страни на личността, а това са именно талант, които са модели на мислене, чувстване и поведение, знания, умения, които ще разясним малко по-късно. Всеки един иска да притежава или да получи материални и духовни стойности. Всеки един желае да получава, да придобива и да консумира преживявания, удоволствие, удовлетворение и стимулиращи емоции. Стремеж, готовност и желание за придобиване и притежаване на всичко, което поражда възхищение или силна потребност. Относно втория човешки потик, да комуникира, да споделя. Перманентност, непрекъснатост във времето на лични мисии, емоции, преживяване, сетива и усещане. Всеки един желая да коментира значението, актуалността, важността и полезността, ефективността и приносите
оригиналността на дадена идея, продукт и така нататък. Да получи аргументация, обосновка и доказателства. Да обменя собственици преживявания, възприятия, идеи, впечатления и внушения, като им предаде визуален и или вербален, устен или писмен израз на тълкуване. Интензивна комуникация с творби, автор, аудитория, пряко, непосредствено лично или дистанционно, задочно виртуално, в реално време или в условно историко-психологическо време. Относно третия човешки потик, да знае да разбира. Всеки един от нас желая да се идентифицира личния интелектуален потенциал, мобилизиран от автора или аудиторията при създаване, възприемане и осмислене на семантичната информация. Тогава ще говорим за ефективност на мисловния процес. Ще говорим за тезаурус или по-точно речник на личността. Ще говорим за различните типове компетентност, творческо-професионална компетентност, а именно широка компетентност, конкретна компетентност, специална компетентност. Откриване и разбиране на цел, визия, послания, задачи и приоритети, отнасящи се до семантичната информация. Целесъобразно по задълбоченост и обхват, тълкуване на основните характеристики и факти, съдържащи се в самата семантична информация. Познавайки и разбирайки и осмисляйки адекватното тълкуване на творческите и ценностните достоинства на създадена или възприемане на семантична информация, ще говорим за информационна изразителност, ниво на диалог, автор, аудитория, езици на семантичната информация. Относно четвъртия човешки потик, да защитава личностна система, цели и ценности, конкретни очаквания, потребности, желания, изисквания, условия, ограничения, адекватност и съответствие на всичко отвън, от външния свят, с личните ментални мисловни модели, психологически позиции и ценностни скали. Защита и обогатяване на личностния вътрешен свят, включително мечти и копнежи, видяния и бленове, непреодолимо влечение към непостижимото, неосъществимото, готовност, склонност за приемане на въображаемото за действителност, безгранична потребност от приключения, нови светове, чудеса, деангажиране, отрицание и отхвърляне на всичко, което е под прага на личните интереси, вкусове, преценки, компетенции. Силните страни на личността. Ако гениалните хора са дар Божий, ние останалите какви сме? Нека да приемем, че сред нас, около нас, има гениални хора. Те не са в някакво огромно количество, но ги има. А какви сме ние останалите? Тоест, аз, вие, вашите приятели, колеги, хората, които са на вашата възраст, хората, които са в университета, нека да приемем, че ние сме нормални хора. Като нормални хора имаме своите положителни и отрицателни качества, като в определени ситуации някой от нас след определен професионален опит или чрез обучение и самообучение би могъл да достигне до такова ниво, че в определени области да твърдим, че този човек, този наш приятел, наш колега, ние самите сме станали гениални в определена област. По принцип няма как да станем гениални във всички области, няма как, когато работим, гениалността да ни озари и ние да започнем да правим нещата много по-добре и много по-бързо от това, което сме ги правили преди това. Така че ние ще приемем, че сме средни хора, но като средни и нормални хора, трябва да знаем, че стъпките до гениалността не са в пъти, а понякога се оказва в проценти и тези проценти могат да бъдат не много големи, могат да бъдат в рамките на 5, 10, 20 максимум процента. То тогава трябва да знаете, че всичко това, което ще ви бъде разказано в дисциплината методи за творчество, включително задачите, които сме ви поставили, задачите, които ще решаваме, темите, които ще засегнем, са свързани с едно основно нещо. Да разберете, че вие сте хора с потенциал и ако използвате някакви системи, някакви методики, нещо, което ви дава предимство, придобиването на определени знания и определен начин на работа, вие в един момент може да се окажете гениални в своята си професионална област. Какви са силните страни на личността, за които ние ще акцентираме в този момент, а на по-късен
етап ще започнем да се опитваме да подпомагаме. Силните страници са изградени от три основни елемента. Споменахме ги в началото на лекцията, но сега ще ги изясним. Талант. Това е устойчив във времето модел, прилаган успешно от личността в миналото, настоящето и бъдещето. Като формите на таланта могат да бъдат мислене, чувстване, поведение. Спомнете си думите на Сократ. Това е вид талант да защитим красотата си, според нас, и съответно да прикрием грозотата си, пак според нас. Съответно, типовите талант биват борбен, мисловен, свързващ. Какво можем да кажем за таланта? Талант е нещо, което сме получили от своите родители. Всеки един от нас може да има повече от един талант. Някой от нас може да е музикален, т.е. да умее да свири, да пее. Втори може да бъде човек, който може да изобразява, някой да могат да изобразяват чрез рисуване, други могат да изобразяват чрез думите, съответно написани или казани. Всеки един от нас би трябвало да открие своите талант, своя най-голям талант или своите таланти. Като по принцип таланта е нещо, което е в нас, то съществува и ако ние го открием и се опитаме да му помогнем чрез натрупване на някакви знания, а знанията са нещо, което ние придобиваме чрез обучение, самообучение, продължаващо обучение и съответно опита, който натрупваме в процеса на своята професионална реализация. И на последно място това са уменията. Това са стъпки, приложими при изпълнението на определени дейности, неща, които мога да науча да карам колело, да свиря, да рисувам. Но уменията са бивши знания. И уменията са неща, които в началото, когато подхождаме към тях, когато не сме имали тези умения, примерно да караме колело, да караме автомобил, да свирим, да рисуваме, ние сме е било необходимо да натрупаме някакви знания. Така че бихме могли да говорим за уменията като знания, които вече изпълняваме или ума ни изпълнява автоматично, без да се налага в процеса на извършване на някаква дейност, ние да мислим. Тези от вас, които имат, примерно могат да карат автомобил, имат шофьорска книжка, сигурно си спомнят, когато в началото са се качали в колата, не казвам кога са се качали, може да са се качали много малки, може да са се качали в момента, в който са били обучавани, но всеки един от нас би могъл да си спомни как е подхождал към автомобила, как е подхождал към спирачки, педали, скоростен лос и така нататък. Мислили сме си, че няма да запомним кое как се прави. Казвали са ни някои неща, които трябва да извършваме по време на карането, да гледаме в огледалото, вляво, вдясно, в централно и така нататък. И всеки си е казвал, ама как ще запомня, къде са ми краката, къде е ръката ми, къде е лоста. Оказва се, че след известен период на натрупване на тези знания, тяхното запаметяване, те се превръщат в умения и може би по-голямата част от хората, които имат шофьорска книжка, имат автомобил, могат да кажат, че се качват в колата без да се замислят къде са им педалите и други неща, които са ни измъчвали в началото. Така че уменията са знания, които ние сме превърнали в неразделна част от нашия ум и ги използваме подсъзнателно. Така че ще трябва да трупаме знания, които да превръщаме в умения, които съответно, ако са в областта, в който имаме талант, ще ни бъде много по-лесно. Има различни методи за оценяване на силните страни на личността. По принцип те са изключително субективни, т.е. зависят от човека, който оценява, зависят от метода, по който се оценява, но можем да кажем, че са достатъчно добри да накарат всеки един от нас да разпознае себе си в някаква професионална работа, в кариерата си, в режим, екипния режим на работа и съответно качествата ни, какви качества имаме, за да участваме в някакъв екип. Така че ние ще коментираме основно
няколко методики. Ще споменем за 34-те модела на силните страни по Маркъс Бъкингам. Ще говорим за стратегия по отношение на силните и слабите страни, как трябва да постъпим, ако оценяваме, че имаме силни страни, ако оценяваме, че имаме слаби страни. Ще кажем, че не трябва да се стремим да премахваме слабите си страни, а трябва да се стремим да усилим силните, като по този начин, когато влагаме усилия в усилване на силните страни, слабите постепенно отслабват. Ще говорим за ролеви модели по Марвин Мински, ще говорим за специалност и роля в професията, кариерата и творчеството, ролята в един екип, когато работите в някакъв отдел, в някаква група, някакъв творчески екип. Ще коментираме теста на Мередит Белбин за оценка на екипните качества на личността. След малко ще покажем какво представляват тези методики, без да изпадаме в някаква сериозна подробност. Извинявам се. 34-те модела за определение на силните страни на личността. Ако ги прочетете, ще забележите, че някои от тях са свързани с самата личност, после някои са свързани с умението ни да участваме в процесите. Съответно, ще откриете човек на идеите, човек, който създава хармонията, стратегия, харизма, реставратор, дисциплинираност, насърчител и така нататък. Всички тук са само положителни страни на личността. И Маркъс Бъкингам препоръчва ние да си изберем 5 от тези страни, които можем да имаме, да ги на първо време да ги открием за себе си, да определим 5 от тях, най-силните ни, и знайки, че това са най-силните ни страни, да се опитаме да ги усилим до такава степен, че да повлекат след себе си и други силни страни, да се усилят автоматично, и най-важното, да минимизираме своите слаби страни. Оказва се, че човек няма как да премахне всичките си слаби страни. Каквото и да правим в живота си, винаги ще имаме и положителни, и отрицателни качества. Въпросът е до каква степен доминацията на лошите ни качества е съотнесена към добрите ни качества, е съответно дали е по-голяма, дали е равна или по-малка. Така че трябва да се стремим лошите ни страни да бъдат по-слаби, и хората дори да ги забелязват, да са склонни да ги приемат. С какви трудности може да се сблъска човек при изграждане на силните страни? Страх от слабостите, които засенчват силните ни страни. Нашата перспектива е изкривена и всичко е фокусирано върху слабостите, както в ежедневието, така и в следователската и академичната дейност. Ние знаем повече за слабостите и болести, много по-малко за силните страни и здравето. На второ място, страх от критика. Критичният поглед върху слабостите ни и опитите ни да ги отстраним с непродуктивна перспектива, полезна до някъде, претоварваща, предотвратяващия провал, но не и постигане на съвършенство. Съвършенство се постига като идея само чрез познание и култивиране на силните ни страни. За тези, които сляпо вярват в критицизма и критичното мислене, да кажем няколко думи, казани от Карл Густав Юнг, който е роден 1930 година. Той казва: критицизмът притежава мощта да прави добро, когато съществува нещо, което е необходимо да бъде разрушено, разтрогнато или намалено, но той носи само вреда, когато нещо трябва да бъде изградено. Така че, когато се работи в екип, когато се работи дори в собственото ви семейство, в семейството на родителите ви, в семейството, което вие ще създадете, трябва да знаете, че не е голямо майсторство да сте критик, т.е. да критикувате другите хора, защото критичното в крайна сметка води до, т.е. полезно е само когато ще се разрушава. Затова ние ще кажем за много методики, при които препоръката е да се прави анализ, да се дефинират задачи, които дори могат да бъдат безумни, фантастични, нереалистични, без да се критикува.
нито от човека, който генерира идеите, нито от човека, който възприема тези идеи. Защото когато човек иска да се занимава с творческа дейност, много от нещата, които на този етап изглеждат невъзможни, нереалистични, фантастични, глупави и така нататък, може да се окаже, че само след няколко години, след няколко десетки години, решението на тези задачи ще бъде именно такова и ще бъде решено именно по този начин. Така че помнете, че умението да критикувате може да бъде полезно, но не на първи етап, когато се генерират идеи, а на следващите етапи, когато проблемът трябва да бъде решен днес. Затова, когато говорим за различни методи за дефиниране или за генериране на идеи, примерно една такава методика е брейнсторминга или мозъчната атака, при нея се правят нещата на две стъпки. На първата стъпка се събират екип с определени познания по темата, специалисти, не всички еднакви, не всички работили заедно. И тези хора се събират и започват да генерират идеи, като е допустимо идеите да бъдат изключително фантастични, невъзможни, странни и така нататък. Като идеята е всеки един от екипа да генерира максимален брой идеи, като на следващ етап всички тези идеи, описани, се поднасят на следващата група от специалисти, които се наричат критици. И критиците отстраняват онези идеи, които са неизпълними в настоящия момент. Но никой не казва, абе, ти не мислиш правилно, идеята ти е тъпа, не трябва по този начин да се прави. А трябва да помните, че неща, които в този момент не изглеждат фантастични и невъзможни, само след няколко години да станат реални и реалистични. Третата стъпка, това е страхът от неуспех, който в контекста на предизвикателството да живеем засенчва силните ни страни, става ос на мислите и съображенията ни и се превръща в неопределима сила. Съществено, нещо, което може да се окаже пагубно поради самозаблуда с поредица от грешки и загуби. Неуспехът е възможност, но трябва да се гради и успява. Оповавайки се на своите силни страни. Мога да кажа от мое лично наблюдение, че хората в България са изключително притеснени от това да някой да каже, че не сте успели, че дадена решението на тази задача е неуспешно. Тоест много се стремим да бъдем хора, които винаги да решават задачата правилно, да я решават по най-добрия начин, но когато ние не се научим да претърпяваме неуспехи, няма да можем да рискуваме, когато не рискуваме, никога няма да успеем и да станем добри. Ще живеем в някакъв свой страх. Винаги ще се стремим да постигнем успех или по-добре да не работим, отколкото да сгрешим. Имайте в предвид, че в нормалните страни и личния фалит, и фалита фирмения фалит, и фалита на бизнес начинания се приемат за нещо нормално и там не се гледа на хората, които са фалирали, които не са успели в бизнес начинанията си, в идеите си, като хора, които нямат право да се опитват. И ако прочетете за някои от най-богатите хора в момента или от хора, които са водещи в инвестиционни банки и така нататък, ще се окаже, че част от тях преди да успеят толкова много, са правили доста неща, които не са им се получили. Следващия проблем, който може да възникне, това е страхът от собствената същност, в основата на което лежат. Неувереност в себе си, подценяване на собствената същност, чувство за неадекватност, чувство за несигурност. Дори когато те останат зад една измислена фасада, демонстративна самонадеяност, дръзкост, безпардонност и наглост, много от хората, които проявяват тези качества, самонадеяност, дръзкост и безпардонност, много често в себе си имат неувереност, подценяване на самите себе си и това го и се опитват да го премахнат или да го прехвърлят на другите хора. Така че ще имате хора около себе си, вие самите ще имате такъв страх от своята собствена същност, която ще ви кара да допускате грешки, но помнете, че трябва да опознаете себе си. И най-важното да се приемете такъв какъвто сте. Няма
какво да се случи с вас от някъде отвън. Ако нещо може да ви промени, това са самите вие. Нито вашите родители, нито вашите учители, нито вашите преподаватели в университета, нито бъдещите ви работодатели или хората, от които ще зависите. Никой не може да ви промени толкова много, колкото вие самите. Но за да се промените, трябва да откриете всичките си проблеми, всички страхове, да прецените кои от тях се заслужават да бъдат анализирани и съответно да преминете напред, за да бъдете успешни хора. Ще кажем няколко думи за Макс Планк, който е известен немски физик-теоретик, считан за баща на квантовата механика, един от най-видните физици на 20 век. През 1900 година Макс Планк извежда закона за излъчване на абсолютно черно тяло и въвежда константата, която днес е добре известна като константата на Планк. През 1918 година получава Нобелова награда за физика за откриването на закона за квантуване на енергията. И той каза: не е важно какво те учат в университета, а как. А какво е важно? Че за всеки един от нас е необходимо да имаме знания, т.е. препоръки, а не да помним информация. Какво означава това? Ами, много от хората разчитат на това, че около нас, в интернет, в книги, в учебници и така нататък, в хора, има информация, която е съхранена. И те казват, да, всички знания, които хората имат, аз мога да ги намеря и да достигна до тях. Но какво се оказва? Оказва се, че за да открием тази информация, ние трябва да знаем тя къде се намира или къде да я търсим. И тогава не се налага да помним самата информация, а се налага да помним мястото, където е информацията, да имаме знания или методики или препоръки, с които да работим. Като по този начин информацията, която ни е необходима, ние ще намерим. Но когато ние нямаме нито препоръките, нито информацията, не знаем как да намерим тази информация, ние ще станем хора, все едно сме с някакъв недък. И то недък не на тялото, а на ума. И забелязвам в годините, че ако, примерно, преди ерата на интернет, преди ерата на възможността почти всички хора да ползват интернет, всеки един се стремеше да прочете някаква книга, всеки един се стремеше да притежава някаква учебник, някаква нещо, което ще му бъде ценно за бъдещата работа. Откакто интернет е в всекидневието ни, повечето хора казват, да, информацията има, аз знам как да я намеря. Но се оказва в един момент, когато тръгне да я търси човек, че нито знае къде е информацията, нито знае как да я търси. В тази връзка ще говорим за обучение и самообучение. И обучение през целия живот. Обучението и самообучението са нещо, което вие трябва да възприемете, ако искате да успеете. Тъй като вече сте в такава ера, която се нарича постиндустриалната ера или информационната ера, т.е. вече навлизаме в нова, ако сме говорили преди за земеделска ера или за фермерството, след това сме говорили за индустриалната ера, сега говорим за информационната ера. Вие няма да можете да успеете, ако не се учите постоянно. Повярвайте ми, ако преди 30-40 години е било достатъчно човек да завърши или средно образование, или висше образование, след това 30-40 години не му се е налагало почти нищо да научи, то вие сте в ситуация, в която ще ви се налага постоянно да се учите. Защото технологиите се изменят много бързо и някои неща, които в миналото са се почти не са се променили, продуктите не са се променили или нещата се случили по много такъв бавен начин, то сега повечето неща се случват много бързо, появяват се продукти, изчезват продукти, появяват се технологии, изчезват технологии, тези, които са останали, се усъвършенстват и ако искате да бъдете успешни, ще трябва да учите много неща. Ако в миналото не е било необходимо на всички от завършващи дизайн е било достатъчно да рисуват добре, да научат малко за цветовете, да научат малко за
да кажем, за графичния дизайн, за буквите и така нататък. В настоящия момент обаче нещата не са така. Вие, освен че се борите с хора, които са завършили дизайн за една по-добра професия, ще се борите и за хора, които са се самонаучили на тези неща. И пак да се върна към първата точка от този слайд, трябват ни знания, а не информация. Вярвайте ми, че много от нещата, които са написани в интернет, не са верни. Има сайтове, които твърдят, че са реномирани, че информацията пред тях е ценна, проверена и така нататък, но се оказва, че по мое лично мнение, повече от 80-90% от информацията в интернет не е вярна или липсва най-ценната част от тази информация. Затова много често, когато ако се занимавате с изследвания и академична дейност, ще установите, че най-добрата информация е само там, където авторите са ясни, ясен е техния авторитет, ясно е това, което правят и това, което са постигнали в живота си, как е оценено и от другите хора и на какво място се намират те. А не може да отворите някакъв сайт, в който пише за дизайн, за промишлен дизайн и така нататък, и в един момент вие да считате, че това, което сте прочели там е всичко, което ви трябва и нищо повече. Така че, намирайки си в тази информационна епоха, в която се намираме, ще трябва да трупате знания и личен опит. Няма как да отидете някъде на работа, да кажете аз съм дизайнер. Веднага ще ви попитат какво може да правите. Можеш ли да работиш на Corel Draw, можеш ли да работиш на Photoshop, можеш ли да работиш на 3D Max, можеш ли да работиш на SolidWorks, можеш ли да правиш анимация на 3D Max, можеш ли да работиш с CNC машини, можеш ли да работиш да изчертаваш чертежи, можеш ли да моделираш 3D обекти. Всеки ще ви пита дали го можете това нещо, не дали сте го учили или дали смятате, че ще го научите. Специфични характеристики и процеси в мозъка, невронната мрежа. Така че всичко, което коментирахме до тук, е свързано с това, което ние трябва да разберем за себе си, да го осъзнаем и да се опитаме да го използваме, за да сме по-успешни. Памет на осъзнато и неосъзнато ниво. Мислене с образи и символи. Коментираме асоциации и метафори. Обработка на информация по време на сън. Спомнете си, казах ви, че мозъка ни обича да си поспива. Съня на един човек протича в 4 фази в рамките на около час и половина, два и половина. Съответно, по време на сън в рамките на 8 часа вие минавате през тези 4 етапа няколко пъти. Съответно, имаме четвърти етап на съня. Това е бързо въртение на очите в рамките на няколко минути, като по това време мозъка ни складира информацията в дясното полукълбо, подрежда се по начин, по който той смята, че трябва да бъде подредена тази информация. Съответно, в това време сънуваме. Оказва се, че в момента, в който мозъка ни подрежда информацията, ние сънуваме, през останалото време не сънуваме. Но съня е необходим на мозъка ни, за да можем да изчистим токсините от тялото. Фактически по време на сън мозъка изчиства токсините от тялото ни и ги изкарва съответно извън тялото ни. Когато отидем по някакъв начин да отделим секрети в туалет и така нататък. Но много е важно да се спи. След това говорихме за мисловност, емоционалност и сетивност. И препоръчахме съотношението 20 към 30 към 10. Тоест трябва да се стремим през по-голямото време да обмислиме нещата. Добре е да влагаме и някаква емоционалност, но не толкова голяма, каквато влагат хората на тези географски ширини. Това се отнася за почти всички южни държави в Европа. Много голяма степен на емоционалност, много малка степен на мисловност и почти липса на сетивност. Асетивността е умението ни да наблюдаваме хората, процесите около нас и да откриваме как те функционират, с какво могат да ни бъдат полезни. Ще коментираме интелект, подсъзнание, съзнание и надсъзнание. Ще говорим за самоорганизацията, ще говорим за глобалност и цялост на процесите. Ще говорим за мозъка като отворена или нелинейна система. И да кажем няколко думи за грешките на мисловния процес.
Оказва се, че човешкият ум греши. Много често грешките, които той допуска. Не говоря за това, когато ние грешим, когато правим нещо и предприемем някакви действия, които в крайна сметка се оказват грешни. Оказва се, че и самия мозък, и самия мисловен процес има грешки, които са свързани с природата и характера и измененията на грешките. Съответно, имаме грешки на мозъка по Едуард де Боно. Имаме и логически грешки, които мозъка ни прави. Съответно, ще направим една... Фактически, ние ще правим няколко такива класификации на мисловните умения, но приемаме, че най-важните са тези пет, които ще кажа сега. А на по-късен етап ще добавяме информация към тези пет мисловни умения, а те са вербални. Умението ни да говорим и да... поделяме информация, емоции и така нататък. Перцептивни, това са умението да възприемаме нещата около нас. Механични, това е умението да работим и да повтаряме определени действия, т.е. да участваме в някакъв механичен процес. Пространствени, мисловни умения, това е умението ни да проектираме, да изобразяваме и така нататък. Говорим за числени, умението да работим числа. И аналитични, умението ни да пресмятаме. Това са мисловни умения, които ние в последствие ще добавим и няколко други. Да кажем няколко думи за ролевите функции на личността. Фактически всеки един от нас ще изпълнява определени функции в някакъв екип. И трябва да кажем какви функции може да изпълнява дадена личност при конкретни творческо-професионални задължения в реални условия и дейности. На какво място в организацията и иерархията може да упражнява определени професионална компетентност. Поучителен пример в това отношение е Едуард Бернстайн, който е роден в 1891 и е починал пред 1995 година, считан за основен създател на Public Relation и без съмнение човекът превърнал тази дейност в индустрия. Дори 35 години след като завършва висшето си образование в Аграрния университет Корнел, той заявява, че неговите 3,5 години обучение му дали много малко стимул и почти никакви знания. В името на истината той признава, че именно там разбира, че не става за земеделец, нито за писател, но може да бъде превъзходен комуникатор. Оттам и признанието ми. Въпреки всичко, Корнел бе най-подходящото място за мен, защото в негативен аспект бе тест за нагласите ми. Аз търсех нещо, което там го нямаше и намерих нещо по-добро. Ще перефразирам всичко това, отнесено към вашата личност и ще кажа за онези от вас, които са дошли в Русенския университет специалност дизайн, с нагласата да учат дизайн, с нагласата да учат точно това, което са намерили, което намират при нас и в годините, които следват по време на вашето обучение, да установите, че наистина това е било вашето място. Ще има хора обаче между вас, които дори когато са кандидатствали, не са били наясно къде попадат. Съответно, на по-късен етап, започвайки обучението си, вече сте преминали през един семестър, но следва втори, след това идват други семестри. Някои от вас ще установят, че това място не е за тях. Ще има и група, която изобщо няма да си постави някакви въпроси. За тук ли бях? Защо сбърках? Кой ме накара да дойда? Или на кого да благодаря, че съм избрал това място? Така че всеки един от вас ще има своите собствени анализи в края на обучението си. Но искам да помните едно важно нещо. Всеки един от вас би могъл да се запише на курс по определена тема, примерно в MTI в Америка, в други университети в Америка, в университети в Англия, в Европа и така нататък, чрез дистанционно обучение или да влезете в YouTube, там има специални академични канали на съответните университети, да изгледате всички лекции на водещите лектори в тези университети, да придобиете определени знания, но
помнете, това е нещо, което ще установите едва след като се дипломирате или след като завършите, че не е било толкова важно какво учите в този университет. Важното е било, че сте в него, че дишате въздуха с хора, които са на вашето ниво, на вашата възраст, с вашите разбирания за живота. Тук ще отворя една скоба и ще кажа, че част от тези връзки са малко притъпени в настоящия момент и малко сте в ситуацията да живеете в дома си, да учите в дома си. Но в крайна сметка трябва да знаете, че това ще се промени и надявам се поне от следващата есен всички да се върнем в университета. Няма да бъде съвсем зле, ако това се случи и по-рано, още този семестър. Но помнете, че това, че общувате с хора и намирате нови хора, които не сте познавали и сте се запознали, намерили сте приятели в нашата специалност или в друга специалност от университета, в крайна сметка, в край на обучението ви, вие ще откриете твърде много полезни неща, които са били в образованието ви, ще откриете и не толкова добри, но където и да бяхте в този момент, дали в друг университет по дизайн в България или по света, много от нещата щяха да се случат по подобен начин, по който се случват и в нашия университет. Така че помнете, че вие сте хората, които трябва да вложите усилия и помнете, никой не е длъжен да открива вашите добри страни, никой не е длъжен да ви помага по някакъв начин, но никой не може да ви откаже, говоря за вашите преподаватели и в конкретния случай за самия себе си, никой не може да ви откаже информация, никой не може да ви откаже разговор, никой не може да ви откаже възможност за препоръки и съответно за съвместна работа, но всеки един от вас трябва да търси своето бъдеще, трябва да знаете, че всичко, което ще научите в университета, дори преподадено по най-добрия начин, вие в крайна сметка ще освоите едва 20% от това, което ви е предадено като уроци. Това, което сте решили също, ще бъде частично решено. И ако искате да бъдете успешни, ще трябва да вложите поне още 30-40% в дадена област. Ако умеете да рисувате добре, занимавайте се с рисуване. Ако знаете да моделирате, моделирайте с материал, с компютъра. Ако може да правите образи, рисувайте образи на ръка, на компютър. Но трябва да откривате тези свои качества и съответно да ги развивате. И помнете, няма, ако само се уповавате на това, което ви водим като лекционен курс, когато завършите обучението си, вие ще сте освоили от всички тези неща, които ние сме ви говорили, около 20%. Ако сте вложили малко несериозност в обучението, не сте присъствали на всички лекции, не сте решили всички задачи. В крайна сметка умножавате 0,2 по нещо си, по 0,5, по 0,8 и резултатът от нещата, които сте придобили, стават още по-малки. Ако разбирате всичко, можете да направите всичко, хванете се да учите езици. Трябва да знаете, че без да знаете езици няма да успеете. Ако знаете един език, захванете се с втори, трети и така нататък. Ако знаете английски, хванете се с немски, италиански, френски. Ако знаете втори език, хванете се с китайски. Трябва да знаете много езици, защото за да успеете и в България, и по света трябва да говорите езиците в тези държави. Лидер на лидера. Ще попаднете в ситуация, в която ще се наложи да управлявате хора, които са толкова умни, колкото вас, или по-умни. И тогава вие трябва да знаете, че това не е като да управлявате, сякаш сте в армията и управлявате хора, които са ви подчинени по закон. Ще трябва да умеете да управлявате на първо място самия себе си и след това другите хора. Ще трябва да се вложат, да се борите за умовете на младите хора или на хората, с които работите. Ще си зададем въпросите, как да успяваме и можем ли да бъдем богати? Или и още може да зададем въпроси. Лошо ли е да бъдем богати?
и как можем да станем богати и колко богати и в какво се състои богатството, дали само в наличието на финансови средства или в нещо друго. При решаването на теста на Мередит Белбин, който ние притежаваме, но ще го решим в когато стигнете в четвърти курс по методи за творчество 2, сега само ще кажем, че той съществува и в него се задават няколко въпроса в рамките на 10-15 въпроса, като съответно има отговори, които са в различни, с различен интензитет, и тогава, отговаряйки на всички тези въпроси, вие ще получите някакъв брой точки, в които, който брой точки на тези нали, ще можем да оценим. И там се казва, ако еди кои си, на кои въпроси сте получили еди кои си точки и сте получили еди какви си знания, то тогава вие може да бъдете генератор на идеи или новатор, може да бъдете търсач на възможности, може да бъдете оформлител, моделиер, може да бъдете довършител, перфекционист, може да бъдете изпълнител. Обърнете обаче внимание, аз ще отворя и следващата страница, където са следващите 5, но връщайки се в началото, искам да ви обърна внимание. Тук не говорим за ролева роля началник. Говорим за в един екип кой какво може да свърши. Някой може да генерира идеи. Това са хора с нестандартно мислене, талантливи, с въображение, интелект и знания. Търсачи на възможности. Това са ентусиасти, любознателни, с умението за общуване, изследване на всичко ново и способни да откликнат на предизвикателствата. Оформлител, моделиер. Това е динамичен, напорист, не приемаш инерцията, неефективността, на самодоволството и самозалъгването човек. Довършител, перфекционист, старателен, подреден, добросъвестен, загрижен, с последователност и перфекционизъм. Изпълнител, консервативен, изпълнителен, предсказуем, способен да организира, практичен, стрезден ум, трудолюбив, самодисциплиниран. Контролер, оценител. Това е трез, неемоционален, благоразумен, с умение за преценка и способност да мотивира другите. Колективист, човека винче. Контактен, благ, отзивчив, способен да откликва на ситуациите, на хората, да налага колективен дух. Или аз, както казвам, човека с китарата. Във всеки един, всяка една група от хора, всяка една приятелска група, винаги има един човек, който е човека с китарата. Това е човека, който ще организира играта, това е човека, който ще организира събитията, това е човека, който ще попее, ще посвира на китара и така нататък. Има такива хора, които обединяват екипа и са много ценни. Друга възможна ролева функция, това е координатор. Спокоен, самоуверен, сдържан, способен да приеме всички потенциални сътрудници според заслугите им, без предубеденост, със силно чувство за обективност. Дава възможности, но не за два възможни, но не задължителни персонажа като ролева функция. Комутатор. Човек с снемащ стрес, който снема стреса и негативизма, измъкваш групата от емоционални спадове, разколебаване на духа. И лидер на от пето поколение. Личност подчертан, креативно-инновационен стереотип и дух на изследовател, изобретател и стратег. Вдъхновител, притежаваш множествена интелигентност, потенциален главен корпоративен стратег по знанията. Но това са ролеви функции, които ние сме добавили на базата на нашия опит, като до 8-ма стъпка или до 8-ми тип ролева функция сме ги взели от Мередит Белбин, а сме добавили комутатор и лидер от пето поколение. Да кажем няколко думи за маркетинговия тип на личността. Не толкова маркетинг в оня вид, в който се разглежда от икономиката, а като възможност да реализираме своята личност, като съответно каква форма на изява всеки един от нас ще избере. Предпочитания за работа в някаква организация, която може да бъде малка или голяма, предпочитания за някаква самостоятелна работа, като самонает, като творец, като художник, като дизайнер, или да направи някакво
участие, да създаде фирма и да съответно да създаде организация, като наеме други хора при себе си и започне да прави бизнес, като съответно имаме няколко нива на нива от успех. Има хора, които имат ниска потребност от успех, т.е. не считат, че трябва непременно да успеят, и втора група, това са хора с висока потребност от успех, като тук са описани техни характерни техните характеристики в зависимост от приетите организации, в които ще работят, или дали за себе си, дали ще правят бизнес. Така че на по-късен етап тези от вас, които желаят, биха могли да ги прочитат и да се опитат да открият себе си в някои от тези роли. Да кажем нещо и за основите на финансовата грамотност. Нещата биват два начина. На ниско ниво говорим за приходи и разходи. Съответно, описани са възможните приходи, и които можем да постигнем от заплати, от бизнес, от дивиденти, найеми, лихви, авторски права, бонуси от някакъв участие в някакви групи за правене на бизнес, печалби от спорт, хазарт, награди, Оскари, наследство и така нататък, като разходите биват данъци, погасяване на заеми, погасяване на кредити, наем за страховки, кредитни карти, облекла, обувки, разходи за деца, консумативи и така нататък. Но добре е да говорим и за активи и пасиви, неща, които ни носят ползи, и пасиви, които ни носят загуби. Акции като активи, ценни книжа, бонове, спестявания, инвестиции, недвижими имоти, интелектуална собственост, бизнес от мрежи в маркетинг. Като пасивите могат да бъдат заеми за покупки на жилището, заем за обучение, заем за лека кола, заеми, потребителски заеми, банкови карти, кредитни карти, пасиви от бизнес, неефективна собственост и така нататък. Така че, когато говорим за лично или семействено благосостояние, трябва да разглеждаме и двете категории – приходи и разходи, и активи и пасиви. Като съответно активите и приходите са нещо, което ни носи плюс, а разходите и пасивите ни носят минус, като съответно ще приемаме или ще споделяме правилото, че не можем да премахнем разходите и пасивите, защото без разходи няма как да имаме приходи и съответно без пасиви няма как да имаме активи. Но много е важно, в крайна сметка, приходите и активите да доминират над разходите и пасивите. Сега ще реша пред вас задача номер 2, като ще прочета за какво се отнася. Предполагам, че може би все още не сте стигнали до втора задача, или ако сте стигнали, тя ще бъде пояснителна. Идеята ми е да ви направя една бележка, да ви кажа по принцип как се решава тази задача, да кажем какви продукти може да разгледате и да я сравним с предходната задача, първата задача, която беше за направа на систематизационна таблица. Говорим за две таблици, систематизационна и сравнителна, и да кажем по какво си приличат и по какво се различават тези две таблици и за какво биха ни били полезни. Така че втора задача твърди да се състави сравнителна таблица за налични конкуриращи се на пазара готови продукти, услуги или решения с едно и също предназначение, функция, независимо от принципа на действие или конструктивното, структурното ми оформление и изпълнение, но с съизмерими качествени и количествени показатели, т.е. да са от един и същи клас, категория. И на следващия слайд ще видите сравнителната таблица. Това е една форма, която е хубаво да си разпечатате поне на лист А4. Има е в папката, която ви споделих в групата във Facebook, свързана с материали по дисциплината методи за творчество. Ако не сте отворили тази връзка, отворете я. Там вътре ще видите няколко изображения, мисля, че са 3 или 4 изображения, като едно от тях е сравнителната таблица,
Има за съответно за систематизационната таблица форма и има и за семантичния кръг. И има около 7-8 файла, които са на Word, които са свързани с неща, които ще коментираме, неща, които коментирам в лекционния курс. Така че ако някой прояви интерес и ги прегледа, ще види, че има доста интересни теми, които ще разглеждаме. И по-важното е, има теми, които няма да разглеждаме, но сме предоставили с идеята на някакъв етап, ако забележите заглавието, ако ви стане интересно, да отворите и да прочетете. В тази връзка да кажем няколко думи за таблиците. Първо, табличният начин за събиране на информация е много ценен. Защо е ценен? Ами защото когато направите една таблица и човек я погледне, било автора на таблицата или друг човек, би могъл да си направи определени изводи, като тези изводи в зависимост от таблицата, която сте попълнили, в крайна сметка може да се окаже доста полезна и за бъдещи периоди. Така че да кажем няколко думи за двата вида таблица. Първо да припомня сравнителната таблица. И най-важното да кажа, и двата вида таблици се правят основно в режим на проучване. Тоест, постъпили сте на работа или някой ви е поставил задача в текущата ви работа, трябва да се направи някакъв обект. Обаче никой в отдела ви, в фирмата не е правил този продукт. Или фирмата ви решава да се занимава с нещо ново, тогава ви казват, проучете какви неща има на пазара. И фактически, двата вида таблица са насочени основно в процеса на проучване на проблемите. Тези таблици не се правят, когато започнете някакво производство. Те се правят основно, когато не сте наясно как се произвеждат нещата. И за да не откривате топлата вода, е най-добре да проучите проблемите, които другите хора са решили в по тази тема. Ще вземем някакви примери. Примерно, на първо време ще кажа, че сравнителна и систематизационна таблица може да направите за един същи проблем. Нека да си представим, че постъпваме в фирма, която е ново създадена, с много висок капитал, с изграден екип, събрани много инженери, дизайнери, работници и така нататък, която ще се занимава с производство на автомобили. Когато казвам производство на автомобили, разбирайте, че това може да бъде от някаква тротонетка, която върви с електрически двигател, до самолети, до ракети. Така че при всички положения, когато решавате подобна задача, трябва да сте наясно какъв точно продукт ще правите. Няма как да е изобщо за автомобили. Ще трябва да изберем някакъв автомобил, който да е с определени характеристики. Затова ще се съсредоточим върху... нека да бъдат автомобили. Ще кажем, че искаме да правим автомобил среден клас, с мощност около 100-150 конски сили, което е приблизително 80-120 кН, с двигател, с обем на двигателя в рамките на, да кажем, от 1.1 до около 2 литра или 2000 кубически сантиметра. Цена, грубо ще кажем, около 30 000 лева. Друго, какво можем да кажем? Скорост, която развива от 0 до 100 в рамките от 6 до 10-12 секунди. Защо ги казвам тези параметри? Ами защото независимо какво искам да правя, аз трябва да съм наясно, няма как да направя всички автомобили. Няма как да отворя каталога на Volkswagen или на Mercedes или на General Motors и да започна да изследвам всичките им продукти, за да разбера кой продукт искам да правя. Тези неща ще трябва да ги правим на ум. Но когато решим, че ще правим някакъв автомобил среден клас, то тогава тук записвам в сравнителна таблица за среден клас автомобили. Съответно ще трябва да преценя какви автомобили. Примерно, нека да кажем Volkswagen Golf, Peugeot 4-та или 5-та серия, Citroën 4-та или 5-та серия, Audi 4-та серия, Mazda 4-та серия и така нататък. Тоест, автомобили, от които са съвместими
които са близки по характеристики. Най-важното, ще ги купят един и същи тип хора. Няма как да сравнявам примерно голф или хайде нека да е още по Трабант. Това е автомобил, който е произвеждан в ГДР преди 40-50 години. Сега от време на време само може да срещнете по ретро изложение на автомобили. И примерно Ламборгини или Ферари. Да, мога да сравнявам Ферари с Ламборгини, с Кьонисек, с Пагани и така нататък, с всички тези автомобили, които са от един и същи клас, но те са с подобни характеристики, като обем на двигателя, места за сядане, окачване и всички тези елементи, които притежават автомобилите, които наричаме състезателни или спортни автомобили. Докато ежедневните автомобили са по друг начин. Така че аз избирам да правя за среден клас автомобили. След като си избира среден клас, ще взема едно решение, което ще нарека идеалното. Нека да бъде, да кажем, Audi A4. Ще избира още няколко елемента, които ще поставя в тези колони. От 1 до 5. Като първи автомобил, който наричам идеалното решение, той е идеален според мен, но останалите са подобни на него. Тогава тук може да имам Citroen C4, тук може да имам Peugeot 408, тук може да имам Mazda 4-та серия и други автомобили, като в последната колона имам новосъздавано или сравнявано решение, като примерно аз ще приема, че това ще бъде, да кажем, хайде няма да оставя да е изцяло мое решението, но нека да кажа, че на това място ще поставя, да кажем, Dacia Sandero. Като приемам, че Dacia Sandero е почти приблизителна на останалите елементи. Тогава да погледнем какви неща имаме. Тук са сравняваните изделия, обекти и така нататък. Тук имам дименсия на критериите, след малко ще поясня. Тегло на критерия, също много важна колона. Идеалното решение с две колони. Натурален показател, т.е. нещо, което съм измерил и някаква оценка, което съм дал. Следващия обект, натурален показател, оценка, натурален показател, оценка, натурален показател, оценка и така нататък. И накрая, това е моето решение, като препоръчително е, тук са 7 колони, но препоръчително е да бъде между 5 и 9 такива изследвани обекти, като тук ще изпиша, мога да сложа картинка на изделието, примерно Audi A4, отдолу да напиша Audi A4, тук мога да сложа Volkswagen, примерно Golf и така нататък. Като всички тези обекти ги описвам с техните имена, защото трябва да бъде ясно за кого се отнася. Следващата стъпка е да дефинирам критерии. В тази таблица критериите са до 10 номерирани, има място за 12, но ако искате да бъдете много прецизни, хубаво е или препоръчително да бъдат повече от, да кажем, 13-14, максимум 20 критерия. Като самите критерии, вие ще трябва да ги дефинирате. Отначало ще ви бъде трудно за самите критерии, но нека да кажем какъв може да бъде един от критериите. Ами, ускорение от 0 до 100. Когато кажем ускорение, тук ще напишем от 0 до 100 км, от 0 до 100 км в час, дименсията е в секунди. И на по-късен етап ще избира теглото на критериите, но нека да опишем първо критериите. Втория критерий е разход на гориво, литри на 100 км, мощност на двигателя, съответно в конски сили или в килонютони, обем на двигателя, в кубически сантиметри или в литри. Но изписвам, това е дименсията на критерия. Защо? Ами защото ако вземете някой каталог и примерно сравнявате някаква английски автомобил или американски, може да се окаже, че при тях ускорението се мери от 0 до не 100 км в час, а от 0 до 60 мили в час. Но 60 мили в час не са 100 км в час. И тогава ще трябва по някакъв начин вие да уеднаквите критериите си. И тези критерии са именно тук. При някъде може измерването да е на разхода да е на километър. След това може да въведете относителна мощност от типа мощността към разхода на гориво и от мощността към ускорението. Може да въведете критерии от типа дизайн. Като, примерно, дизайн няма да има
някакво измерване. Може да въведете ергономия или удобство за използване, може да въведете и цена. Като цената е някакъв относителен критерий, но все пак може да бъде въведен. Когато въведат тези 12-13 критерия и опиша тяхната дименсия, защото едно е да оценявате автомобил в евро, друго е в лири, британски паунди или в лева. Така че аз тук ще си напиша евро или ще си напиша лева, като в последствие, когато попълвам данните, които имам за дадено решение, аз ще се съобразявам с нещата, които съм описал ето тук. И сега да кажем няколко думи за теглото на критериите. Тази методика, въпреки че в годините, т.е. може да се използва различен подход, но в тази методика аз съм препоръчал или препоръчвам да се оценява от 0 до 10, като теглото на критериите е следното. Ако ще правя бърз автомобил, то тук, където съм написал ускорение, ще бъде с максимална стойност 10. То тогава мощността или разхода на гориво няма да е от значение. Защото сте наясно, че ако имате по-голяма мощност, ще имате по-голямо ускорение, съответно ще имате по-голям разход. Така че аз приемам, че ще правя бърз автомобил, то тогава ще сложа 10 точки на този критерий. Съответно на критерия за разход на гориво ще сложа 6 точки. Какво е важно тук? Важните критерии, примерно ако приема, че ускорението и мощността са важни, то на ускорението ще сложа 10 точки, на мощността ще сложа 9. Може да сложите на два критерия 10 точки. Какво е важно? Понеже оценяваме от 0 до 10, аз ще ви препоръчам обаче критерии, които са с тежест примерно по-малки от 4, да не ги използвате. Т.е. да ги примахнете, тъй като те вече няма да оказват никакво влияние и по-добре да им сложите някаква стойност. Когато слагате тегло на коефициента, това означава, че по дадения критерий, последствие, когато оценявате, нямате право да слагате по-висока оценка. Т.е. може да сложите, ако тук е 10, може да сложите на тези критерии оценка 7, 8, 9, 10, но не може да слагате по-малка. Но ако имате критерии, примерно, да кажем, написали сте дизайн, 5 точки, не може да сложите по-висока от 5 точки. Тук, ако пише дизайн и сте сложили 5 точки, тук може да бъде 5, тук може да бъде 5, тук 4, 4, 3, 2, 1 и така нататък. Като по този начин на важните критерии даваме по-голяма обща тежест в оценката. Така, написали сме критериите, дали сме дименсията, сме описали, съответно теглото на критериите. Следващата стъпка е да вземем по всеки критерий и да оценим всеки един продукт. Примерно ускорение от 0 до 100. Виждаме, че тук е секунда и виждаме, че е 6,5 секунди, записваме го. Тук виждаме, че 6,2, 6, 7 и така нататък. Стигаме до нашия продукт, който е примерно за ускорява за 8 секунди. Пишем 8. След това попълваме следващия критерий. Разход на гориво. Примерно този изразходва, да кажем, 5 на 100. Другият е 5,5. И примерно нашия изразходва 6 на 100. Някои от тях ще изразходват бензин, други дизел. Ако трябва да бъдете прецизни, хубаво е да, когато имате разход на гориво, да изследвате примерно само бензиновите инверсии. Ако сравнявате бензинов с дизелов или с електрически, може да получите лека аномалия при оценяването, но е допустимо да оценявате, но препоръчвам да не го правите. И по този начин попълвате за всеки един критерий, попълвате данните. Там, където пише дизайн, няма да имате никакви данни, ще сложите една чертичка. Съответно, при ергономия също чертичка, при цена ще сложите, ще запишете цената. Примерно, ако сте написали 1000 евро, тук ще напишете примерно първият е, да кажем, 25,5. Ще го вземете от някакъв справочник. И описвате всички неща. И така, след като сте взели всички данни за всеки един автомобил, преминаваме към оценяването. Оценяването се води в следните важни неща. Първо, няма да пишете еднаква оценка за всички продукти по един критерий. Трябва да има поне един с различна оценка. Тоест, тук може да има 10, 10, 10, 10, 10, но поне в един трябва да е 9, 8, 7 и така нататък. Но за да бъдете по-прецизни,
На ваше усмотрение оценката ви може да бъдат един или два продукта, да бъдат с най-високата, другите да бъдат с по-ниска и така нататък. Дори може единия да е с десятка и така нататък. Но това е първият важен показател, който наблюдавам. Дали имате различни оценки? Много е важно поне една да се отличава. И друго важно, поне една от тях да е на максимална. Тоест, ако тук има 10, поне една от оценките, които сте дали, да е 10. След това, ако тук сте дали 8, какво гледам? Дали всички оценки, т.е. дали са ви различни оценките или поне една дали е различна? Ако е поне една е различна, тогава гледам дали имате поне една максимална. Но което означава, че може да имате няколко максимални, няколко следващи и така нататък. Като по този начин оценявам по всички критерии и получавам някакви оценки. След като получа оценки за всеки един продукт, събирам сумарната за всеки един от тях в ето тези колони. Примерно, ако имам, да кажем, 12 критерия, приел съм, че няма да имам по-ниска от 4, но съответно имам повече близки до 10, няколко по 10, няколко по 8, няколко по 7 и така нататък. Тоест, бих казал, че средната ми оценка, която ако събера тук, ще се получи някъде около 7, то 12 по 7 ще имам сумарно, максимално, около 80 точки, 70-80 точки. Тогава, гледайки тези получени оценки, и бих могъл да направя изчисление. Единият начин е да правя изчисление, като разделям сумата от тези оценки, които са към 70 няколко, и сумата от тези оценки. Като ако тук сте писали само високи оценки, тук ще бъдете 78 и тук 78. То тогава 78 разделено 78 ще ви даде 100%, единица, значи 100%. Ако разделите 56 на 70, ще получите 0 еди колко си. По принцип не е проблем да оценявате, да не правите това деление, което е тук, а директно да прецените, които са продуктите с най-големи оценки и да ги подредите. Какво може да се получи? Първият продукт да бъде с, да кажем, с 65 точки и четвъртият продукт да бъде с 65. Когато имате еднакви оценки, може да приемете, че тези два обекта са на едно и също място, но може да приемете, че този, понеже ви по-харесва, независимо, че е с 65 и този е с 65, то първият получава първо място, този получава второ място. И съответно подреждате другите. Много е важно да знаете, че идеалното решение, когато сте го дефинирали, не е задължително да бъде на първо място, и когато новосъздаваното решение или това, което разглеждате, да кажем, Дачия Сандеро, не е необходимо да бъде на последно място. Може да бъде и някъде други. И каква е идеята на тази таблица? Идеята е, когато разгледате всички продукти и когато правите бърз автомобил, да прецените кои неща са важни за вас, и може да се окаже, че този новосъздаването изделие е достатъчно добро и може да се вмести между първите 2-3, независимо, че е Дача. И се оказва, че някои продукти, които се създават от фирмите, били от автомобилни телефони, когато правилно ги оценим, ще установим, че ние нямаме нужда да се стремим да, независимо, че правим бърз автомобил, или независимо, че правим мощен автомобил, тогава при мощността ще бъде с 10 точки, а ускорението примерно ще бъде с 6 точки. Може да се окаже, че автомобила, което създаваме, или нашето решение, не е задължително да бъде с най-високи показатели или с най-ниски. Тоест, оценяването, след като преминете през това оценяване, получаваме субективни оценявания по субективно решение, и тук, където имаме качествена оценка, бихте могли да ги оцените. Съответно, формата изисква да напишете от кого е изработена сравнителната таблица. Същото се отнася и за систематизационната. Само че каква е разликата между двете таблици? При систематизационната таблица вие само подреждахте нещата. Т.е. избирахте продуктите, слагахте им някакви критерии и по тези критерии давахте някаква информация. Т.е. ако разгледаме един автомобил с всички тези елементи, които той притежава, бихме могли да го разделим на шаси, окачване, купе, интериор, съответно багажник, вид на купето и така нататък, двигател, мощност, укачване, всички тези неща, които притежава един автомобил, и на базата на тези неща да направим една систематизационна таблица са абсолютно същите продукти, които имаме тук, с подобни критерии, които имаме тук. Само че при систематизационната таблица ние само подреждахме информацията и виждахме какво са направили другите хора. Докато при сравнителната таблица ние вече се опитваме да оценяваме определените неща и да им даваме някаква тежест. Така че
бихме могли да приемем, въпреки че за курсовата ви работа е допустимо да правите за два различни продукта, но аз бих ви препоръчал да го направите за един и същи продукт, за да можете да усетите ползата от направата на такива таблици. И след като направите тези таблици, аз когато взема една такава таблица, бих могъл да преценя, аха, правилно е изследване за автомобил, който трябва да е бърз, т.е. много е важно скоростта или максималната скорост. Примерно тук може да има критерии максимална скорост, защото някои автомобили достигат до 160, други до 180, други до 200, 220 и така нататък. А тогава максималната скорост също ще е важна, ако прави бърз автомобил. Ако прави автомобил, който ще участва в състезание, но ще бъде на къси разстояния, то тогава ускорението е много важно. Ако ще прави обаче автомобил, който трябва да издържа да се движи през препятствия, да има мощност, да изкачва наклони, то тогава аз ще се ориентирам към мощността на автомобила. И тогава ще кажа, аха, тук имам Audi A4, но то в тези показатели е добро, а тук отговаря за това. Значи този автомобил е добър за това, но не е добър за онова. Тоест, всеки един автомобил си има своите добри и лоши качества. И сега ще ви покажа един решен пример от наш колега, завършил специалността преди 12-13 години. Тук ще покажа, отново е за барабани, отново е на колежката Ваташка, която показах в миналата лекция, което може да видите само в видеото. Там също обясних как се разглеждат барабаните. Тук са дадени един и същи тип барабани. Обърнете внимание, че това са с едно и също предназначение. И тук са напишени техните имена, техния производител и така нататък. Съответно имаме критерии за оценка и течест на критерия. Тъй като е изпусната колоната дименсия, възможно е на някои места, но ето вижте, дамата е описала тук 14 инча на 6,5 инча, съответно всички тези неща. И сега ще ви покажа как тя е сгрешила. Въпреки че таблицата е направена визуално добре, тя е сгрешила. Размер на барабана, сложила е оценка 9. Аз какво поглеждам? Дали има еднакви оценки? Оценките не са еднакви. Обаче грешката е в това, че тя на нито един от обекти, на сравняваните продукти, не е поставила оценка 9. Това е грешка. Нямаме еднакви, вярно е, но не е поставила. Ето тук имаме 8, 5, 6, имаме още един 8. Тук нещата са окей. Нямаме еднакви оценки, съответно имаме поне една, в случая две оценки максимални. Също се отнася и за ето тук. И обърнете внимание как навсякъде максималната оценка е 7. И преминавайки по тази таблица, вие виждате ето дизайн, сложено е оценка 8, възможно дизайнът да е важен, 7, нова грешка. Сложила е максимална оценка 8, но ето тук е сложила 9. Така че тази дама е допуснала две грешки, които вие не трябва да допускате. Тук имате по-висока от максималната оценка, но тук нямате нито на този ред, нито една максимална. Така че ограничаването на тежестта на критерия е да можем да по някакъв начин да накараме размера да тежи повече от примерно от брой на натягащите болтови или от материал на машинките за натягане. Или може би ето тези елементи, които са отстранени, не съм много запознат. В тази връзка, след като е направено оценяването и видя, че има такива грешки, по принцип ги коментирам с хората, но при положение, че ги знаете, не трябва да ги допускате, сумират се. След като се сумират, се прави оценяване, като съответно е ясно, че обекта с най-голяма стойност и се вижда, че това не е този първия идеалният вариант, който си е мислил дамата, а това е ето този третия. Yamaha VSD е с най-добри показатели. Но ако трябва да правим барабан, какво ще разберем? Че има важни неща. Тоест, ако аз не съм правил този анализ, но го използвам за моята работа, много бързо ще разбера как трябва да направя своя собствен барабан, ако искам да го направя, на какво трябва да обърна внимание. Следващата лекция ще разгледаме стадии от развитието на личността, развитие на мозъка, категории личност, изграждане на образи, модел на ефективното творческо мислене, линейно и нелинейно мислене, модел на нелинейното, на невролингвистичното програмиране и модел на Милтън Ериксон. Благодаря ви за вниманието. Ще покажа пред вас и последния слайд, който е за литературата.